Много скоро ли ще разбера, идвай тук да се веселим, малко рози да ти дам. Малко ягоди, жакузито, макузито, да плуваш в басейна, да сложиш очалата. Аз искам да се срочи. С баща ми, с Ангел, други Иди на народи. си висока, колко килограма си? 420. Без век. 49, о, щапоре като рибка. Не бе, кажи си, кой е толкова дигал? А? Кой е толкова дигал? Подозира да нямам генерална да. В момента с журналиста. Дай бе човек да свърши работа. А пък ако си много хубаво, ако имаш дупика Дай детска спирам да барабач, говоря, ще бе. помня кадаги. Карбуратора. Чули бе? Карбуратора ще пълни. Идвай тук, къде си ти? Държи не може да кажеш. Къде? Майчин дом. И аз съм на почивка, къде си ти? Слънчеврак. О, че го чакам. О, ден дойдем от там. О, познаваме Сашо кажи до Велинград. Сашо кажи. И много народ познавам. Много приятели имаме. Идва на Слънчев бряг тук да се гърби в морето. Ела, Видите моя майката. Ево бе. Вики това момиче, бе. Дани, Къде ево. бе? Дани. То не ми се обадите. Това е на Мишо, приятелката, нали тя беше? А? Се сетите ви. Идвайте на Слънчев бряг, от 26 ще има конкурс в България сезони. В Дания, в Пампия. Председателство на... Как уредява? Ще ви запознаят много Още не. хора слабо пари. Не се не така да... Чая, че не ще я снима, бе, да, на неговата мама. Не така да ядеш. Идвайте на сериозно. Нека седне това Мишо на Мишо ли е? Идвайте на Не сериозно. излезе ако вади ли се? Чакай само една секунда, само се измия. На палажо. Една секунда, само се измия ръцете. На палажо, не на плажа. Саш доле, Саш доле. Хотел палажо. Айде, идвам. Един много. Побажайте ми се, че ми харесахте. Аз много бързо. Айде. Да го ползвам той. Като не дигам се, я гледам, да